Хора, това ми е първият клип, който правя в YouTube. И не знам как точно ще се получи, но май сте глупост. И ще гледате как играя Майнкрафт. И виждате Enchantment Luck. И моето име е Дани. Чакай, къде са ми диамантите? Да, тук. Имам стен тунел. И ще ви покажа как ще се самоубия в лава, но няма да умра. Чакай. Диамантна лопата, нечупливост 1. Диамантена кирка, ефективност 2 и диамантен меч, острота 1. Тук просто съм се енчантвал някакви неща. Хора, ще ми кажете ли къде, в кой байом точно се намират много крави, защото не от тези, които ти дават скъпи, т.е. покритите скъпи, тези кравите, не, нормалните крави в Майнкрафт. Виждате Enchanting Cut. Нещо специално, не знам как се е получило това, но е един бъг, който може да си го направите, но сте много трудно, защото трябва да имате Enchanting, който да е близко до стена. И тук ми е мината, където копая диаманти. Ето тук аз ще скоча в лава и ще падна във вода. Хора, ако познавате Хари или моя приятел Марти Кирил, моля ви, кажете им да гледат това видео. Кажете им заглавието. Ще го видите. Сега, нали виждате лавата? Тук, като скоча от лавата, ще падна в тази вода. Също малко ми забива, защото винаги ми е така, не е много силен този компютър.